Ah, cool. Yo, Tommy, it's Lance. Yeah? Oh, nice to hear from you, Lance. Come on, man, be cool, be cool. I'm in the middle of something. What do you want? Nothing. Just to say, you know, look, Tommy, we can do this thing. You and me, no problem. You know what I mean? We're going to have to do it, because otherwise we're going to be dead, Lance. We're in too far now. But thanks for the call. Speak to you later. Те. Продължаваме с мисийката да си вземем шибаното от Тони Монтана и Мелия. За жалост нямаме повече мисли преди да към момента, затова смятам да обърна внимание на генерала. I don't have time to run more errands, Cortez. I would have thought a man with such dangerous dates would be hungry for opportunities. Please, Tommy, at least hear me out. Go on. I have a buyer for a piece of military hardware that is being... Oh, помня, тази мисия беше малко шибанчка. Once you get it, I want you to call me immediately. Скоро сполагаме. Узото ще не свърши работа, предполагам. Сега. Що не ми покажеш къде точно трябва да ходя, бе? Къде точно трябва да ходя, бе? А, видяко. Добре. Аре, бате! Правите, бе, хора. Тук сме само направени, а? Да. Сега трябва да вземем някакво военно оборудване. Но помня, че беше много шибано. Така, нека опитаме да спрем тук. Те, то трябва да умре. Ой, купра! Ейш! Вуд! Вуд, спри, бе! Как ма заклещи копелето? Е! Жив... Добре. Нова стратегия. Или същата стратегия по нов начин. Ти не е моята кола, ама няма проблем. Как ма... Пе... Ай, потрушима се. Няма проблем. Ah!
Едж трябва да мина от другата страна на пътя. Тъпото е, че имам някакви много тъпи оръжия в момента. Умрагое! Майка му да еба! Майка му да еба! Писне ме да гледаме! Давай тук! Тук колата ме различна всеки път, бе! That's my choice, you know, because, man, I am Lovefist, and the thing is, right, man, I think I'm going to get it, they're not riding my wave that day, man. Look, you know, I ain't going to go buy puppies just because their dog is doing it. Why is it idiots are concerned. I am a man, but I tell you, sweetheart, I've been over to the other side, baby. Man, oh man, it's beautiful, but these idiots, man, they've not been there. Okay, right. This last album wasn't your best-selling, was it? I don't even think it charted in the UK. What is that chart? Piece of paper. Bring that to the concert and set it on fire. Right. I ain't no Ronald Reagan a rock, babe. Album charts are a metaphor for human isolation and the breakdown of interaction. And I say it's time to rock, right, man? Right, Jimmy. That's right, because I say it, yes. Because, sweetheart... I am Lovefist, the biggest band in the world. Yeah, but you and Dick and Percy and Willie, you're all Lovefist. You're Scottish horsemen of the apocalypse. Аз ще оставя колата. Ще взема F60. И ще ги избия. Това е цялата работа. Просто трябва да ги избия. Ама те дали искат да умрат е отделен въпрос. Сега то си падне. И тия си паднат. И аз си падна за трети път бе, човек. Стига глупости, бе. Стига глупости. Ай сега играем сериозно, бе. Ай сега играем сериозно им. Па, майката на всичките, бе. Мале, много се напрегнах. Изчезва тук. Бягай, кука. Боле ма, целя. Ай сега клякай ти, бе, нещастник. Умири, бе!
Hey, bugger, such a day, ba. Freaking Quebec! Ще мрете, бе! Ще ми биш, че танка! Мале, аз стоя за време ли, бе? Аз съм стигнах, добре. И за той ми дай две палки. Бах ти играта, човек. Къде има мисля тук? Дия се още нямаме. Само пред адвокачето. Ми хубаво там отивам. Бах ти, той не са хора, бе. Дай ми тази кола. Дай тази кола, че се изнервя. Ще бе, бе, си стреляш майка си, бе, брат. Изчезвай ти ми от пътя, бе. Накъде съм сега? Те с война. Няма си друга работа. Че аз тук ли трябва да минавам изобщо? Да. Едно време, като нямаше постоянна GPS навигация на компютърните игри. И паркинг. Я, а Вера се върна. След като му свършиха работата. Donald, this is Tommy Vercetti, the latest gunslinger to come to these parts. Now, Donald, you just shut up and listen, and you might learn something. Now, nothing brings down real estate prices quicker than a good old-fashioned gang war. Except maybe a disaster, like a biblical plague or something, but that may be going too far in this case. You getting this down, you four-eyed prick? Now, recently a gang lord died. You disguise yourself and head on down and crash the funeral. Mix it up, and then hide... Аз само погребение не съм пребал, добре? Надъхан съм. You getting this down, Donald? Well, that ought to put the coyote in chicken coop, huh? And then we'll just sit back and watch the prices tumble. Хубаво, добре. Къде паркирах? Забравих. Нищо. Тук всякакви пиралти стават направо. Shit!
Какво правиш, бе? Ай, аз съм търсен сега, те ли? А я изчезвал тук, бе. Изчезвал тук. Майко мила, майко мила. Ей, за той не обичам ченгета, бе. А, Боже Господи. Мале, мале. Дай нещо да караме. Гледай ко правят. Гледай ко правят. Ей, мухло. Ей, мухло. Къде ще ходиш да обеляш някой ли? Кого ще правиш? Педал. Нещастник. Са гърмят някакви. Това ли е генка униформа? Якуза ли ще бия? Сега. Не ма виждаш, ма бъснеш вече, човек. Бах ти хората, честно. Ето, споне спра. Стават някакви работи. Ей, къде спираш, бе? Ай, стреляш, майка си, стреляш. Узито пак ще ми върши работа тук. Правиш, бе! На 14 ма остай, брат. Бесен. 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 И сега пак ще ме върне в началото. Направо не мога повече. Те, трети опит, внимателно. Няма се притесняваме. Сиваме. Вършим си работата и се прибираме. Тук няма нищо за каране. Тук ще тък са на града ли са събрали, бе? И те с педераси. Ай, няма. Ай, няма. Аре. Някакво сносно возило, няма ли да мине отка? Ай, фащам то си. Айде, бягаш отка.
Абе, какво правиш, бе, брат? Абе, шкъл са пияни в този град, бе. Дай, че трябва да взема тук якуза униформата. А, Боже Господи. Сега. Трябва да го обмислим. Много добре. О, чайчкото ръка ми пак прави глупости и макар да съм лош с него. Ченгетта минават. А тук е. Ох, моя заваликата пак се изморя. Ко ще прави, Томи? Ко ще прави? Дай някой кола да бъде от тук, бе. Майка му и живот. Ти кой искаш, бе? А, сега... А, така... и оръжа нямам. Изчезни, бе! Изчезни от тук, че ма изнервяш, бе! Изчезни, че ма ядосваш, бе! Стига кляка, бе, малумник! А, мотора. Какво става тук, бе, човек? Бесен. Не, не, аз ще е мината тая мисия. Ще е. Тая мисия ще бъде мината. Не мога да повярвам, че минах тъпия хеликоптер от първия път и той не мога да го оправя. Оп. Не, той няма кефи. На майка ти в газа. Изчезва от къде. Трябва ли всеки път да почвам от началото, да? Давай, ако задрехте тук. Всякъде, че... Боже, аз нямам оръжа. Какво? Някакви трупове лежат, някакви... Глей, ко става, човек?
Те. Ай, малко по-сериозно вече от така нататък. Бяга от тук. Мама ти тъпа! Не, тютнах, тук тютнах много. Много тютнах тук. Давам си малко почивка, ще пробвам пак по-късно. Изнервих се, бе, просто изнервих, бе. Томи, гледай си работа, балък. Ай, после пак.